Поздравления за големия успех. Да започне така, някаква магия ли има в българския волейбол? Всички подрастващи са в топ 3. Ха, благодаря ви за поздравленията. Не, няма магия, всичко е работа. Добре планирана работа с помощта на Българска федерация по волейбол, треньорския щаб и момчетата свършиха изключително много работа това лято, за което ги поздравявам. Защото по време на работа, когато свършиха, техните връстници се почиваха, те бяха по 6 часа в залата. Този труд винаги се възнаграждава. Всъщност, след такъв поход от победи, дали някаква умора или какво, не си каза думата точно в финала, в най-важния матч, въпреки страхотния успех, все пак сигурно ви е яд, защо не спечелих излогата. Така, отбора на Италия е изключително добър отбор. Това си е традиция вече дълги години. Ние играхме добре и изпуснахме определено важни моменти, а в такива матчове като финалите изпуснахме ли определени точки, побеждава този, който има повече опит в тях. Така че ние ще си направим нашите изводи, ще поговорим с момчетата, върху какво трябва да поработим и се надявам другия път матчът да бъде още по-тежък за противника и да е победа да е наша. Наблюдава се една хубава приемственост в отбора. Вие бяхте първо част от щаба като помощник треньор, поехте през март старши треньорския пост. Ще останете ли с набора и за следващата възрастова група до 19? Така, аз тук местото да благодаря на господин Андрея Боротин и на федерацията, че ми дадох тази възможност да продължи тази работа, която започнахме с Боротини. Това беше една много хубава последователност, защото треньора свикна нашата, не треньора ми, състезателите свикнаха нашия начин на подготовка и нищо не се загуби, ние само награждахме. И поради тази причина отбора нямаше сътресения и си показа това, което може на терена. Ние в последните 6 месеца ние имаме последователно 15 победи. Като започваме от квалификациите, минаме през Балканското първенство и 8-те мача последователни победи на Европейското първенство. Така че този отбор, който го виждате сега, ако да са здрави, да продължават да работят с тази стръв, с това желание, очакват ни хубави моменти.